Здравейте, любители на спорта! Вие сте с първото издание на обзорното спортно предаване на B1B Action TV Спорт на седмица за 2019 година. Подобаващо е да започнем новата година с интервюто на големия български футболист Христо Стоичков в последната спирка от неговото представяне на книгата «Христо Стоичков. Историята». Так, книга всичко съм описал. Няма скрито покрито. Радост съм, че във всеки град, който съм бил до сега, интересът е много голям. Да се надявам, че децата, които ще я прочитат, ще запомнят от нещо от това, което аз съм минал през моя път. Докъде съм стигнал, какво съм спечелил. Но вътре спечелите? Много приятели. Враговете не говоря, защото те не съществуват за мен. Приятели много. Но вътре съм споменал някои неща, които те самите, ако искат да стават големи спортисти, кое е най-важно. Да имаш добри приятели, да имаш добро семейство. Това е най-важно и много труд. По какъв начин тази книга обогатява вас самия? Аз съм се обогатил достатъчно. Вие трябва да се обогатите. А кой ще играе вашата роля в новия игрален филм? Кой филм? Ко-продукцията на България, Америка и Испания. Ще има бъдещ игрален филм, пише вашата книга. Еми предполагам. Кой ще ви играе? Еми ще видим, ще го изберем. Какво искате да кажете на всички тези хиляди хора? И на децата? Но първо, че съм горд, че все пак се връщам в един град, който съм почетен гражданин след толкова години. Аз идвам от време на време на почивка, но нямам възможност толкова хора се срещам. Един красив град с много големи приятели. Знаете, че тук сме тръгнали от за големия футбол и с Милен Бакърджия, с Иван Петров и Божил Колев ми е бил тренер в национален отбор. Така че има много големи личности в този град. Най-големият боксер също от тук, от Варна. Искам да благодаря всички варненци за това, което правят. За хората, които с нетърпение чакат да получат един автограф. Щастлив съм, дядо, най-вече. Кой е урока, който трябва да научат децата с едно изречение от книгата? Много труд. Много труд е да уважаваш това, което уважава. И винаги българин, нали? Ами да ни се предават. За стотинки да ни се предават. Както аз съм се предал, независимо кой е политик, кой е на власт, аз не се предавам. И затова сте Ицо, а не Христо и не сте Ицо. Така е да. Освен Барселона, къде ще бъде международната промоция на книгата? Чикаго, разбрах? Най-вероятно в Лондон е от 1 до 4 февруари, после в Чикаго, ще има в Нью-Йорк, Барселона, естествено, че там и там ще направим, така че... Ще върнете ли като консул там? Моля? Ще се върнете ли като консул? Аз съм си. Да. Консул на целия свят. Абсолютно. А златната топка тази година как ще коментирате? Аз мисля, че Лука Модрич спечели по един добър начин това, кое е постигнал като футболист на Реал Мадрид и като футболист на Хърватска. Три пъти подред да си шампион на Европа, все пак накланят везните. Независимо, че Кристиано Роналдо и Меси тази година спечелиха, все пак гледат и резултатите. Това, което бяха на Слонто пренесло, в Пълното. Но... Имаме футбол пак като 94-та. Е, това вече към други хора това въпрос. А, Стоичков, тази книга, не размечавате ли мита Стоичков, като разказвате абсолютно всичко, което ви се е случило? Ами нека да видиш откъде съм тръгнал. Не само държиш ти на микрофон и да задаваш въпроси, да видиш как се труди човек. Аз съм минал от всякъде да стигна. На 9 години ме изгониха, преодолях го, пак започна да игра, на 20 пак ме наказаха, на 23 пак ме наказаха и сега съм взял. Така че аз не се предавам. И в трудните моменти успявам да превъзмогна всичко едно. Как? По какъв начин? Какво ви водеш? Ами, чучо ми отгоре, аз съм тук, така че... Какво е бъдещето ви? Какви са ви проектите? Много са проекти. Един от тях? Варите, ще прочетете книжката и тогава. Ние четем. Второ издание ще има ли? Да, върви към трето вече. Така че... Окей, благодаря много. Леки колец. Друго не може да измислим, но сега да сме здрави, да сме живи, да се обичаме вкъщи, да помагаме на тези, които имат нужда. Здравето е най-важно. Бога напред. Той Бога си знае работа до къде ще стигне, но на българския народ да ни се отказва от това, което е тръгнал да постига. Щастлив човек ли е Христо Стоичков на 52? Много щастлив. Продължаваме с мнението на носителя на най-престижното ветроходно отличие за 2019 година, Златния глобус Кор Кароли, който бе спечелен от Стефан Раев в екипаж с Вилиан Господинов с катамарана Пикула. Както и мнението на председателя на фондация Кор Кароли, капитан далечно плаване Тома Томов. Пред нас е щастливен носител на най-престижното ветроходно постижение за 2018 година. Златния глобус от фондация Кор Кароли, Стефан Раев. Очакваш ли да спечелиш наистина това престижно отличие?
Не, в никакъв случай не мога да кажа, че съм очаквал да го спечеля. Най-малкото, защото до последно излизаха нови кандидатури, нови номинации на сравнително сериозни плавания. Плюс това за мен това е първо по-сериозно плаване и аз нямах с какво да го сравнявам, но е много приятно. Не съм очаквал, но е много приятно. С няколко думи само да разкажеш този Златен глобус, много красива награда от Танзания през тези пиратски опасни води. Как преминат плаването? Напрегнато. Плаването мина трудно физически, бяхме само двама. Беше по-добре да бъдем по-голям екипаж, не се получи, нямаше много желаещи. Бяхме двама, така че напрегнато, непрекъснати вахти, непрекъснато взиране в хоризонта за опасни лодки. Ние бяхме много дълго време в пиратски води, над, може би, около месец, защото трябваше да заобиколим цяла Сомалия. И имаше страшно много красиви моменти, разбира се, както за, може да се предполага, 3 месеца в океана, всичко възможно, китове, акули, делфини, залези, изгреви, всичко това го имаше в изобилие. И така че много, много ангажиращо, много напрегнато и много пъстро и богато плаване. Кой беше най-трудният момент? Определено минаването на пиратските зони, което при нас отне около месец. Тоест през това време нямаш минута спокойствие. Така да кажем, че катамарана Биголи е газен само около 9 метър или как? Метър, да, да. Това затруднява значително. Защо да затруднява? Не, по-добре. Катамараните са много стабилни съдове. От такава навигационна гледна точка сме нямали проблеми, нямали сме тежки някакви бури. Имали сме штурмово време и така прилични штурмове, но нищо сериозно. По-скоро опасностите бяха от маршрута. От напрегнатия маршрут, минавайки през Сомалия, Судан, Йемен, все страни с доста така нестабилна политическа и економическа и военна обстановка. Нещо да добавиш към твой си екипа? За мен лично най-трудното беше от Сокотра до Джибути, където буквално 2 на 2 часа вахти, около 8 дена. Не спряхме, а там беше огромен трафик и постоянно чувахме как по радията там станало нещо, оттатък станало нещо, и което те държи буден всяка една секунда. Как се чувстваш в компанията на такива елитни ветроходци, които са печелили тази награда? Предполагам, че чест и престиж. Със сигурност. Аз дори не познавам лично повечето от тях, защото доста време съм в чужбина, въпреки че съм в ветроходния спорт от пети клас, но приятно е. Сега те първо ще се запознаваме с някои от тях, с някои се познаваме. Това са хора с много повече опит от нас. На мен това ми е първо плаване, практически такова сериозно океанско плаване. Тук има номинирани, които са, доколкото чувам, с над 10 пресичения на Атлантика. Така че приятно е да спечелиш при такава конкуренция, ако и да не очаквам. Апетита идва с яденето? Апетита никога не е бил малък и никога не е заглъхвал. Но всичко пореда си. Ще има още плавания. Първо ще поплаваме в гръцки наши води, егейски, малко по-спокойно. Напрежението беше голямо, иска известно време да се решим пак на нещо сериозно, но това не е последното плаване със сигурност. На кого искате да благодарите най-вече за този успех? Най-вече на съпругата си. Тя ми беше голяма опора и знаейки, че тя не се опита да ме спре, знаех колко е тежко, но с една дума не е показала, че на мен трябва да ми е неудобно и да се преценявам. Държеш се много мъжки. Това е много голяма подкрепа. Много голяма подкрепа. И за финал едно пожелание. Предстоят коледни и новогодишни празници към всички българи и нашите зрители. Да не спират да мечтаят. Айнщайн е казал, че логиката ще ви доведе от точка А до точка Б, а въображението и мечтите ще ви закарат до всички останали точки. Просто не спирайте да мечтаете и дано мечтите ви се сбъдват. Попътен вятър на всички. Благодаря, успех! Пред нас е председател на фондация Кор Кароли, капитан на лично плаване Тома Томов. Господин Томов, страхотна организация, би казал много сериозна конкуренция, 9 номинации. Заслужено ли Стефан Райо спечели най-престижното ветроходно отличие за 2018 година, Златния глобус? Напълно заслужено, като има предвид комисията, които са в състава и
напълно заслужено да смятам, защото вижте, тая година беше доста трудно. Нямаше плаване, което да доминира над другите. Миналата година бяхме много облегчени в кавички, защото околосветското плаване на доктор Куртев беше над всички останали плаване. Тая година бяха почти равностойни кандидатурите и беше много трудно да оценим по различни показатели в правилата на фондацията от една страна и от това какво върши и трябва целите и задачи на фондацията са заложени параметри, които ни помогнаха да почнем да оценяваме. Това е от една страна подготовката за плаването, подготовката на екипажа, въоръжаването на яхтата, планирането на плаването, през кои райони, в кой сезон и така нататък и така нататък. И след дълга така оценка, преценка на всички тия показатели, на всички плавания, в крайна сметка единодушно комисията се спря на плаването на Пикола с шкипер Стефан Раев. Така, успешна ли бе 2018 година за родното и за варненското ветроходство? Вижте, последните години се забелязва една така възходяща градация в офшорното плаване, в офшорното ветроходство у нас, което всички нас много не радва. И това е тенденцията, която изглежда ще се следва и през следните години. И за финал, какво да очакваме от, така бих казал, 40-то издание на Кор Кароли? Очаквате ли силни кандидатури? До тогава има още една година и сезона навигационния, нали, започва още от март месец, така че има достатъчно време ветроходците да покажат какво могат, къде плават, да разширят географията на плаванията си. Има много да се очаква. Сигурен съм, че ще има също така, както тая година, дъжд от кандидатури. Благодаря. Благодаря и аз. И накрая ще завършим първото издание на спортна седмица с мненията на част от участниците в финалите на Националната боксова лига 2018. Така, нека да започнем с Кирил Русинов, един от най-силните представители, да не кажа стожер на хановете. Той днеска отново ще представя своя отбор. До сега няма загуба в това състезание на Националната спортна лига и разбира се няма да пропуснем и неговия треньор Валентин Поптолев. Здравейте от мен. Искам да кажа, че съм в много добра форма. Чувствам се идеално за килограмите си за първи път. Даже така перфектно се чувствам. И ще дам всичко от себе си за победа и за да стана шампион. Дори за отбора ми да станем шампиони. На това състезание не се излъчва титла, нали, национална титла, но все пак доколко важно е то за тебе? Говоря за индивидуална титла, нали? Еми да, важно е. Пак казвам, с отборниците, нали, от националния отбор тук се срещаме и е важно да се затвърдим за националния отбор. Победите са важни и на това състезание, дори повече от като републиканско първенство. Валентин Поптолев, да го питаме и него, е един от дългогодишните треньори вече на националния отбор. Преди това и един от най-силните национали в България. Доколкото си спомним в категория до 67. Вече няма тази категория. Впрочем я няма, но има 66, да. Нека да чуем какво ще ни кажете. Доколко това състезание е важно за теб? Еми, състезанието е важно много. Да, тук са най-добрите боксери в категорията. Киро, той не знае, но има най-добър. Има най-добър. Той, ако бие та вечер, ще стане най-добър в неговата категория. И е важно за престиж, за тях и като опит. Въобще, по принцип, са малко състезанията в бокса, знаете вече. И е добре да играят повече срещи, да имат повече срещи. И нещо от кухнята, от тайните на националния отбор, да те питам, какво липсва на нашите национали, за да са водеща нация? Били сме такава по твоето време в Европа, а пък и в света. Какво още ни липсва? Еми, още малко самочувствие, може би, и малко още тренировки. Самочувствие и тренировки. Благодаря, вероятно и ще ни кажеш нещо за техниката, която е също от значение в бокса. Техниката, да. Техниката е много важна. Бокса е техничен, красив спорт, не е бой само. Аз винаги съм казал, че
за да си боксер трябва да си умен. Прост човек боксер няма, ако си прост шелеш бой. А трябва да си умен и да мислиш горе на ринга и да побеждаваш. Виждаме, хващаме Александър Александров и Стефан Иванов в действие, така да се каже, в слом ги виждаме. Сашо, как е положението, каква е твоята оценка за днешния матч, който предстои? Ами днеска предстоят много интересни матчове според мен. Лично на мен имам два мои състезатели, Стефан Иванов и Киро Русинов. Очаквам от тях победи. И двамата са от ръжисищи отбори. Един е от Хановете, други от Багатурите, но днес съм с тях и в двата ъгъла. Тоест ти ще изневериш на един отбор, за да отидеш при другите? Да, по принцип аз съм треньор на Багатурите, но Кирил е мой състезател и няма как да го оставя. И така, очаквам и от двамата победи. Подготвени са, във форма са. Дано всичко да е наред. Тази година не беше особено активна, т.е. нямаше много голямо състезание. Това отрази ли се на формата на боксерите, тъй като дълго време без сериозни състезания не е добре? Да, точно така. Дълго време като не играят, губят игрови ритъм. Но Стефчо игра на последното европейско, на Европейския съюз, Кирил и той. Смятам, че сега са в добра форма. До година ли е важна, от януари месец почваме много сериозна подготовка и така. Благодаря. Стефчо, с тебе сме едва ли не роднини вече, но искам да ми кажеш, на последната тренировка, която те видях, беше особено старателен, може би най-старателни от всичките. Какви са амбициите ти от тук нататък? Амбициите ми са на голямо състезание да успея да взема медал, защото дълги години ми се използва, както се казва, на косъм. Доста пъти до сега, не един път, не два пъти и се надявам до година да успея поне да взема най-малко медал. Ти си изпитвал това чувство да си на най-високото стъпало на подиума, т.е. бил си европейски шампион, но за юноши вероятно мечтаеш това да се случи и при мъжете? Да, мечтая да се случи също и при мъжете, но при мъжете е малко по-трудно, не е като при юношите. Все пак силата е съвсем по-различна на удари, на игрово темпо и надявам се да успеем тази година да бъде успешна за мен. Освен това, ти добре изтъкна основните разлики, но вероятно има нещо и в психиката, което трябва да бъде преодоляно. Да, точно това е, че малко и в психиката трябва да упражняваме точно преди важните моменти, защото малко това, както се казва, куца. Иван Попов е един от изтъкнатите наши български съдии, който е неотлучно тук на Националната лига. Освен това и международен съдия, често го виждаме и в международни състезания. Моля ти се, кажи им, каква е разликата в съдийството в Националната лига и да речем едно европейско първенство? По принцип разликите са минимални, но все пак Националната боксова лига има известна специфика, така да кажа, вътрешно въведена от ръководството на БФ Бокс. Предвид това, че боксерите играят без спотници, голи до кръста, допускаме малко по, така да се каже, по-твърда игра, с повече удари. При нокдауните не сме така прецизни. Изчакваме, както е в профи бокса, състезателят или да изпадне съвсем в небоеспособност. Но по принцип правилото за здравето на боксера продължава да си бъде водещо, но предвид това, че трябва да бъде по-интересно и на публиката, допускаме малко по-хард битка, така да се каже. Ще има ли надпревара за най-добър съдия и съответно премия за това? Не. Всички съдии, които са на лигата, са добри, доказали са го през годините и не е нужно да бъдат премирани. Това е по-скоро пожелателен приз. Благодаря. Нека да чуем какво ще ни каже и директора на Националната лига. Едно състезание, което вече според мен от една-две години стана традиция. Да, състезанието тази година е втората година от основаването на състезанието. Тази вечер ни предстои да се изиграе финалния кръг на Националната боксова лига ЕФБЕТ за 2018 година.
ще бъдат излъчени шампиони във всяка една категория, шампион отборен, ще бъдат връчени съответно и персоналните награди финансови на всеки един шампион, на всеки един победител в среща, на загубил, на отборен треньор също са предвидени финансови средства, отбора победител също отделно състезателите ще получат определена сума и по този начин ще завърши и сезон 2018 година на Националната боксова лига. Чух една тревожна новина, че ти си много уморен и искаш да се отеглиш. Вярно ли е? То не е новина, защото е продължение на втора година вече. Все още така работим заедно с екипа на Българска федерация по бокс. Поимат доста от нещата хората. Надявам се, че все по-голяма част от моята дейност те ще я вземат и ще успея да се отегля, защото наистина като ангажимент ми идва така доста голямо като ангажимент, тъй като Българска федерация по бокс провежда много международни състезания. На минимум 5-6 турнира международни всяка година се провеждат, като те са от ранга на странджа, на европейски, на световни първенства. Отделно има три кръга на Национална боксова лига. Това са все мероприятия с огромен ангажимент и с много-много работа по тях, която не е само в една гала вечер, а месеци подготовка, което явно като физическа възраст започва да ми дотежава. Ей така, млад си още. Благодаря за което. Надявам се, че ще успея още малко да помогна и да подготвя достойни заместници и продължители. За сега се справя екипа, все повече ми помагат, те знаят така са тия моите намерения, съм ги заявил пред тях и максимално се стараят да поемат голяма част от задълженията и ангажименти по организирането на състезанията. Благодаря ти и стискаме палци да продължиш така както до сега с ентусиазъм. И аз благодаря. Надявам се, че лигата не зависи от присъствието на един човек и ще продължи дори и без присъствието на Атанас Николов. Благодаря. Председател на Българската федерация по бокс Красимир Инински, за който така съвсем чисто сърдечно мога да твърда, че главната причина това състезание да бъде действителност. Здравейте, добър вечер. Действително ли е така? Знаеш си, че ти си бил главния фактор за това състезание да се осъществи, да бъде малко по-близко до професионалния бокс? Действително се така, но не бих се кичил само с слава. Аз, нали, Българската федерация по бокс седи за това и има доста единомисленици в това начинание. И проектът беше обсъждан надълго и на широко, но създавайки този проект се дава в самите боксьори, създава едно самочувствие, една по-голяма увереност, допълнителни средства, допълнителна популярност, така че аз смятам, че този формат е доста добре и сработва. Аз, както казвам, че ти си създателя на тази национална лига, но от друга страна пък знам, че моделът е, или не съм прав, моделът е възприет от това, което ставаше по света с световните боксови серии. Приближава ли се по формат, не само по правилник, до тези световни боксови серии, нашата лига? Не бих казал, че се приближава, да, като формат наподобява, но нашата цел беше самите боксьори да са по-удовлетворени, както и клубовете, тъй като тук се дават точки, които са финансирани от Министерството. Смятам, че е доста добър проект и няма губещи в цялата. Повече срещи, повече рутина, допълнително популярност, което е добре. Разбира се, може би главният фактор е това, че ще има, че зрелището е по-голямо. Разбирам, че се приближават до мачовете, до тези на професионалистите. Това означава ли, че тенденцията е на там, в края на краищата, да се слеят тези два спорта, които са много често в антагонизъм? Аз с риск да стана банален, ще се повторя, аз не деля бокса на аматьорски и професионален. Бокса си е бокс, но в момента ние играем олимпийски бокс по правилата на олимпийското движение. Но това е един добър трамплин за преминаване в професионалния бокс. Аз поделям твоето мнение, даже има и доказателства за това. Именно обикновено силните боксьори, аматьори стават и много силни при професионалистите. Най-пресният пример Ломаченко. Да, Ломаченко, Усик,
Ленък Суис, братята Кличко. Да изтъкнем и нашите братя Кобрат и Тервел Полеви. Кобрат и Тервел, да. Има ли възможност тези две федерации да се слеят в края на краищата? Не съм чак толкова голям оптимист, но смятам, че всяка федерация си е на мястото в този етап. Трябва да има подготвителен етап като олимпийския спорт и тогава вече да се мине на по-високо ниво. И още нещо, бъдещето на тази национална лига. Как го виждаш? Може ли да се превърнем в международно състезание? Тоест да каним боксьори от близките нам страни? Ами след всеки изминат кръг ние събираме и рутина, и опит, и ни се въртат и такива идеи в главата, така че до година нищо няма да не се изненадат, ако има и международна боксова лига. Това бе всичко в първото издание на Спортна седмица за 2019 година. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.